Наближава 8 март, време за подаръци. Ти подаръци обичаш да получаваш? Цветя. Кое ти е любимото цвете? Божу. Заповядай. Мерси. Това е моят подарък за 8 март. Имаш ли си приятел? Не. Нищо ще имаш. Да знаеш, влизаш в Gravel.bg, Gravel Gift Card, което дава готини ваучери за много интересни събития, различни дейности за двойки и без двойки. Не само за 8 март, но и за всеки хубав празник, така че можеш да чекнеш там. И ти пожелавам един много хубав празник. Мерси много. Здрасти, наближава 8 март. Ще подаряваме ли подаръци? Разбира се. Имаш ли вече някаква идея? Взел ли си нещо или те първа предстои да взимаш? Ще го запазя в тайна. Какъв е типичният традиционен подарък? Стандартното просто любов и внимание. Цвете. Цвете. И оттам насетне вече някаква къса екскурзийка. Окей, това е готино, защото от Gravel.bg има Gravel Gift Card, където можеш да намериш доста готини оферти за различни нетрадиционни услуги. Разпитахме хората за 8 марта и за това какви подаръци обичат, а сега Радославе време ти да ми купиш подарък за 8 марта. Бягам към Gravel.